Здравейте! В този епизод ще видите екскурзията ни до чудните мостове в Родопите. До там се стига по пътя Асеновград-Смолян, отбивката за село Забърдо и след няколко километра има друга отбивка за чудните мостове. Там вече пътя става тесен и с доста дупки и трябва да се кара много внимателно. Този участък е някъде около 4-5 км. Достигнете чудните мостове, паркирате някъде. Тук сме върху единият от тях. От асфалтовия път до долу са някъде около 4-500 метра. Съвсем лесно достъпни са. Като допълнителна атракция има изградени един алпийски тролей. Слезни човек додолу, под самия мост, вижда колко е внушителен. Може като се разгледат на спокойствие да се комбинират с нещо друго наоколо. Пример да се отиде до село Забърдо или до някои от близките забележителности. Една от тях е връх Цирикова църква и каньона, който се намира под него, която можете да видите в друг от нашите епизоди.